постигне изключителен български успех на престижните спортни награди Еми. Режисьорът Тео Караколев и неговия екип спечелиха статуетката в категорията за най-добро отразяване на шампионат по електронни спортове, световното първенство на играта Valorant. Миналата година нашият колега Дилян Калчев проследи събитието в Сеул, Южна Корея, където ни срещна с българския треньор Димитър Стаев. Днес България отново има повод за гордост. Български носител на награда Еми. Кой е режисьорът Тео Караколев, работил с някои от най-големите компании в индустрията, ще ни разкаже отново Дилян Калчев. Казвам се Тео Караколев и аз съм режисьор на кинотелевизия и електронни спортове и съм носител на Еми. Разкажи ми малко за себе си. Откъде тръгва изобщо всичко? Аз съм роден в България. Отидох до музикалното училище в 5-ти клас и учих ударни инструменти, музикант цял живот в общи линии. И на 17 годишна възраст реално кандидатствах за колеж в Бъркли в Бостън. И те ме приеха там и съответно ми дадоха и пълна стипендия за това да карам маримба реално в колежа. Как стигна от музикалния колеж до това да се занимаваш с видео? Влязох в Бъркли с музика и реално първите 2 години толкова много почнах да правя видео и за частни клиенти и за самия колеж, че в един момент, края на втората година, сядам в един викам, аз ще трябва да продължа с видео, просто има много повече потенциал, аз много го обичам, много интересно. Кажи ми сега, може би най-важният въпрос, как стигна до наградата Еми? 2023 за пръв път ме номинират за Еми, реално. Това дори не е първата номинация, аз имам 2 номинации преди това и не се губим от League of Legends. И 2024 най-накрая, миналата година, номинират ни пак и викаме, най-вероятно пак ще се губим. Защото ние знаем, че правим добро шоу, ние знаем, че е окей, че е високо качествено. Обаче също знаем, че League of Legends е най-доброто шоу в света, в смисъл, което също се притежава същата компания, която е малко базика на всичко това. И викаме, голям прас, нали. И дойде изведнъж в април месец пишат ми и една камара хора почна да напишат поздравления за Емито. И аз викам, какво? Нали, аз дори не знаех, че сме спечели Еми, докато един ден по-късно най-накрая седнах и погледнах и си казвам, да, верно сме в списъка на спечелили за най-добро покритие на електронни спортове. Голям престиж, разбира се.